Кардиопулмонална ресуситация. Ако попаднете на човек, който е паднал и не реагира, се уверете, че мястото е безопасно. Огледайте се. Вашата безопасност е на първо място. Проверете дали реагира. Разклатете леко раменете и попитайте, добре ли сте. Ако няма реакция, извикайте помощ. Обадете се на 112 или помолете някой да го направи. След това проверете дишането. Ако човекът не диша нормално, започнете сърдечен масаж. Поставете дланите в средата на гърдите, една върху друга и натискайте ритмично, около 100-120 пъти в минута с дълбочина 5-6 см. Ако умеете, направете 2 обдишвания след всеки 30 натискания. Използвайте маска за обдишване. Ако има и други хора, които знаят как да правят кардиопулмонална ресуситация, може да работите заедно, като единият обдишва, а другият прави сърдечен масаж. Извършването на компресии е уморително, затова може да се разменят и позициите в края на цикъла 30 компресии, 2 обдишвания. Ако наблизо има автоматичен външен дефибрилатор, включете го и следвайте гласовите указания.